Искри в тишината не е просто книга. Това е среща между възрасти, думи, багри, мигове и вътрешни светове. Книга, която ни напомня, че творчеството не зависи от годините, а от способността да слушаме себе си и да се осмелим да оставим следа. Нека тази тишина бъде прочетена внимателно. В нея светят искри. С тези думи започва първият сборник с творби на ученици от основните и средните училища, принадлежащи към българското национално малцинство в Сърбия. Те живеят предимно в Димитровград, Цариброд и Босилеград, градове, в които българите са мнозинство, но и в цяла Сърбия, където чувството за принадлежност, идентичността и езикът се съхраняват в семейна среда, изправени пред големи предизвикателства. За българското национално малцинство тази книга е ценна. Именно заради това тя е важна за бъдещето и за оцеляването им. Това споделят както съставителите на сборника, така и тези, които са ги подкрепили. Най-важното са децата и младите. Те са нашия фокус, т.е. таланта им да творят в една от трите области, за които обявихме конкурс през декември месец. И така отзивът бе изключително добър. Благодарение на нашите сътрудници, ментори и това сътрудничество събрахме много творби. Над 150 творби са включени в сборника "Искри в тишината". Разделена е в 3 цикъла или възрастови групи. Първата от 1 до 4 клас, втората от 5 до 8 и третата възрастова група е средното училище, от 9 до 12 клас. Над 40 литературни творби публикувахме, около 80 рисунки и над 20 фотографии. Тази книга е плод на усилен труд от страна на Сдружението Културна алтернатива Цариброд. В нея са събрани произведения на деца от нашето малцинство в Сърбия, които са показали своя талант в овладяването на български език, в овладяването на прозата и литературата. И всеки един човек, който се докосне до тази книга, ще види чистотата на детската душа, която е показала и е залегнала в тази книга. Затова аз съм надежден, че тя ще бъде приета сред хората от двете страни на границата, които са с български корени. Сега, общо взето, какво означават такива усилия на такива дружества да запазват езика и идентичността? Тази книга е създадена, целият проект е финансиран от Министерството на външните работи на Република България. Вие много добре знаете, че по исторически стечение на обстоятелствата в Сърбия има останали наши сънародници. Запазването на тяхната идентичност, на техния език и култура е първостепенна цел за нас, за да може те да знаят кои са. Българче, учи своя род, своя език прекрасен. Учи своя език разкошен. Език на народ гениален, език на българина мощен. Българче, не забравяй езика на предците ни, езика на дедите ни, на бащите ни, на майките. Език оцял в борбата, език оцял за винаги за поколенията. Българче, и когато си в чужбина и самотен, не забравяй езика си свещен и роден. Помни езика на един горд народ, езика на частния български род. Повод за срещата в Генералното консулство в Ниш бяха представянето на сборника и награждаването на най-успешните участници в конкурса. Наградите са много, в смисъл много, защото и участниците са много, 48. Но като имате предвид, че са много участниците от различни градове, като имате предвид
че са 3 възрастови групи и 3 области. И за всяка област имахме жури, компетентно жури. И ние се погрижихме да направим благодарствени грамоти на всичките участници и колективни награди, каквато е една от тях, ще кажа, коя е на училището Моша Пияде от Иваново. Получих прва награда за съчинение. И на коя тема? На тема за моя квартал съм писал. Какво ти знаеш за твоя квартал? Твоя квартал е Строшена чешма в Цариброд. Па зная, че е един от най-старите квартали в моя град Цариброд. Добре, а беше ли ти трудно да пишеш на български? Всъщност, пишеш ли на български? Па да, аз пиша на български и на мен е по-лесно да пиша на български, него на сръбски. Кой си клас? Колко изучаваш български език в училище? 7-ми съм клас и идвам на единствената българска паралелка, която е в нашето училище и само сме 5 ученика. Аз съм единото момче и имам още останалите 4 приятелки. Това означава, че всичките предмети изучавате на български, така ли? Да, всичко на български изучавам. Понякога човек открива чудо там, където другите виждат само улица, мост и няколко дървета. Аз открих своето чудо точно тук, в квартал Строшена чешма, който започва веднага след моста, пазен от двете стари върби. Те не са просто дървета, те са портали. Щом минеш под сенките им, светът се променя. Въздухът става по-лек, нишава диша по-дълбоко, а тишината носи обещание. Ива Симеонов, която и самата е поетеса, пишеща на двата езика, участва в подготовката на сборника. Тя споделя, че за младите автори най-важна е подкрепата. Ива, кога написа ти твоята първа творба? Бях много малка, може би втори клас. Сега ми задават един въпрос, който ме връща в детството и развълнувах се. И за какво беше това стихотворение, предполагам? За майка ми. Бяла мисъл. Беше на сръбски. Бела мисъл. По-късно започнах и на български да пиша, но това стихотворение го помня. Няма как. И как течеше твоя път? Просто искам да направя сравнение, може би, с някои от тези деца сега, които са тук. Как течеше твоя път и какво означава за един млад писател, като си чете произведението в една книга? Мисля, че подкрепата е много важна, защото когато някой е млад или когато е дете, няма как да оцени сам себе си, няма как да разбере дали е талантлив, така че смятам, че това е попътен вятър и важно е да се намират хора, които да ни подават ръка. Сега младите и децата, предполагам, че си чела всичките творби, които са пристигнали на конкурса. За какво пишат? Зависи от възрастта. По-малките пишат за семейните празници, пишат на дядо Коледа. Има много писма до дядо Коледа за мечтите си. Докато по-възрастните обработват много по-сериозни теми и тук вече може да се долови и връзката с корените, с родния край, с майчиния език. Мисля, че доста така интересно се надникне в света им. И сега, повече ли пишат на сръбски или пишат и на български, или пишат и на двата езика? Моето наблюдение е, че пишат или на сръбски и български, което
е може би разбираемо заради средата, в която живеем. Наричаме го Левски и помним го с любов. В мечтите наши детски за свобода той е зов. А пламъкът на Левски в сърцата ни гори, в очите наши детски в бъдните ни дни. Той е славният герой, когото слави земята. Левски, това е той, апостолът на свободата. Българският дух той укрепи, такъв храбър и велик. Свободата ни възроди този безстрашен бунтовник. Днес името Левски звучи, гордо поглеждам в небето, с двете орлови сини очи, пазя образа му в сърцето. Преди всичко ни радва, че имаме първи стъпки на някои да творят, че пишат на майчин език. Не са много все пак нашите деца, които пишат на български. И една от нашите идеи е, освен сборника и изданията, които издава Културна алтернатива, да им дадем трибуна, т.е. платформа, в която те ще могат да пишат на български език. И основната цел е съхраняването на нашата национална идентичност, културна идентичност, но чрез писаното слово, което остава. Сдружение Културна алтернатива Цариброд е основано през 2024 година, като през изминалата година е издало 4 броя на едноименното списание. В момента се подготвят 5-тият брой, който е и първият за тази година. Самото сдружение, състава му е такъв, че има творци, писатели, преводачи, художници, така че те самите творят и на двата езика, което е хубаво. Основно желанието ни бе, тъй като говорим на местен говор, езика, нали, се променя. Сегашни автори да представим на книжовен български език. Това казвам като акцент, защото няма такова друго списание, което обединява всичките области на изкуството. Във всеки брой има съвременни български писатели, но и съвременни сръбски писатели. Може би и това е интересно, затова е интересно списанието, защото програмите, учебните програми бавно се променят. Аз си спомням колко години ние сме работили, понеже съм и преподавала български език и литература в гимназията, все едни и същи промени, времето върви. Тези писатели пресъздават нашата действителност, такава каквато е, пречупена през тяхни обективи или чувства или перо. Искам да кажа, това е много важно, за да опреснят и знанията си и по езика, да се запознаят и с сегашните автори, значи и могат да бъдат прекрасно допълнение към учебните програми. И от сърце им препоръчваме. Чрез своите досегашни издания, Сдружение Културна алтернатива Цариброд успешно изпълнява своята мисия за опазване на идентичността, традициите и културата. В съвременното общество, в което живеем, това е изключително голямо предизвикателство. Kishegyes idén ünnepli újratelepítésének 257. évfordulóját. A helyiek gazdag programmal készültek. Sándor István, Kishegyes község alpolgármestere elmondta, a falunapot mindig a tavasz első napjához legközelebb eső szombaton tartják. Ilyenkor emlékezünk vissza arra, hogy 1769-ben a 81 család Békés-Szentandrásról hegyes pusztára érkezett, és itt a Krivaj patak völgyében mellett új életet kezdett, és megtöltötte élettel, illetve települést alapított, később templomot, iskolát, és azóta is itt vagyunk Kishegyesen.
A község újratelepítésének ünnepét az 1940-es évek végéig egyházi ünnepként tartották számon. A falunap elnevezést később vezették be. Falunapi rendezvények, ezt a néprajz szaknyelven úgy hívja, hogy kitalált ünnepek, mert ezek nem hagyományos ünnepeink, és ezek 1950-től datáljuk ezt a fajta ünnepet, hogy kitalált ünnep. Erre szükség volt a közösségeknek, mivel az akkori társadalmi rendszer száműzte a vallási ünnepeket, és akkor kellett valamivel behelyettesíteni. Minden rendszernek megvan a saját stílusa, hogy úgy mondjam, tehát falunapi vagy városnapi rendezvénye. A miénk, a Kishegyes, szeretném azt mondani, hogy fontos esemény, megtartó ereje van a közösség számára, és a másik, amit nagyon fontosnak tartok, hogy megjegyzik majd az emberek, hogy volt egy falunak, mi is volt, akkor jöttek ide az őseink. A rendezvénysorozat a Tavaszvarázs, Gyurmavarázs Kishegyesen című gyerekprogrammal indult, amelyet délután a színház előtti téren tartottak. Az óvisok és az iskolások együtt gyurmáztak. Azt csináltunk, hogy ilyen szép házakat lerajzoltuk, megcsináltuk, kiformáztuk a tűzoltóautót, meg ezeket a község házait, és akkor szépen kiformáltuk. Az esemény célja, hogy a gyerekek porcelángyurmából elkészítsék Kishegyes jellegzetes épületeit. Mit készítettél a gyurmából ma? Házakat készítettünk És hova raktátok ki őket? a térképekre. Kishegyes falumakettjének elkészítése a Nők Kishegyesi Fóruma, a Maronka Károly Önkéntes Tűzoltó Egyesület, a Kishegyesi Nagycsaládosok Egyesülete és a Pán Péter Iskoláskor előtti intézmény közös programja volt. Porcelángyurmát alkalmaztunk ezúttal, ami kukoricakeményítő, szódabikarbóna és víz keveréke, tehát ezt kell főzni, és ilyen masszából készítették a gyerekek az épületeket. El kell mondani, hogy 3 helyen történt a készítés, tehát egy kicsikét ez az arányokat megbontotta, de viszont így lett egész ez a gyurmafalu. A Kishegyesi Könyvtár rendezvénytermében sor került az Én falum elnevezésű rajz- és fogalmazáspályázat eredményhirdetésére. A felhívásra 115 rajz és 20 fogalmazás érkezett be. Megszólítottuk az óvodát és az általános iskolát, úgyhogy nagy örömünkre 115 rajz érkezett, illetve 20 fogalmazás. Milyen ötletes rajzokat, illetve fogalmazásokat emelnek ki? A felhívásban úgy szerepelt, hogy tehát arról írjanak, vagy azt rajzolják le a gyerekek, hogy ők hogyan látják a településüket, akár most a jelenben, vagy a jövőben. A rendezvénysorozat keretében a színház előcsarnokában megnyílt a Dévics Imre Szabad Alkotóműhely Tavaszi Tárlat című kiállítása. Vannak a gyerekalkotók, az ő munkáik vannak, és a felnőtteknek vannak a munkáik kiállítva, úgyhogy többféle témakörben van, amik készültek különböző pályázatokra, vagy más kiállításokra, és akkor ezek vannak most kiállítva. Hol készültek és mikor a munkák? Hát ezek a tél folyamán készültek, van egy alkotó műhelyünk magában az épületben, a művelődési házban, és akkor ott van egy kemence, ahol ezt ki is tudjuk égetni, megvan rá a feltételünk, és akkor ott készülnek. Az ünnepi műsor 19 órakor kezdődött a színházteremben, a Petőfi Sándor Művelődési Egyesület és a helyi közösség szervezésében. A program varázslattal és közönséggel töltötte meg a színháztermet. A falunap fő célja az, hogy a kishegyesiek ne feledkezzenek meg arról, hogy honnan származnak, honnan érkeztek, és hogy az újratelepülés dátumát ugye megünnepeljük. 257 éve telepítették újra a falut, és ez egy olyan jelentős ünnep számunkra, amit minden évben megünneplünk, és szeretnénk, hogy a fiatalok is
tudják, hogy miről szól ez az ünnep, miért ünneplünk. Szeretnénk, hogy ők is tisztában legyenek a múltjukkal, honnan származunk, és ez a műsor, ez a rendezvénysorozat ezt a cél szolgálja. A falunapi ünnepségen a testvértelepülések, a Vajdasági Magyar Szövetség és a Magyar Nemzeti Tanács képviselői mellett jelen volt Ótóth Róbert, a tartományi kormány alelnöke, tartományi oktatási titkár is, aki felszólalásában az összetartozásról és az egység fontosságáról beszélt. A falunap mindig megenged egy kis visszatekintést, nosztalgiát, ugyanakkor az előretekintés alkalma is, amely még hangsúlyosabbá teszi az összetartozás, az egység és az egymáshoz való ragaszkodás érzését. Ha a múltba nézünk, büszkeség tölt el bennünket, ha a jelent taglaljuk, biztonságot, stabilitást érzünk, és ha a jövőre gondolunk, akkor azt szeretnénk, ha mindez megmaradna és erősödne. Szeretnénk továbbra is biztonságba tudni gyermekeinket, szeretnénk megőrizni, fejleszteni az iskoláinkat, az intézményeinket, a civil szervezeteinket, szeretnénk tovább erősíteni a gazdáinkat és a vállalkozóinkat, és szeretnénk ugyanúgy a továbbiakban is békében élni nemzettársainkkal. A Kishegyesi programsorozatot 21 órától DJ Cece Fliege fellépése zárta a Dombos Wine Clubban.